Бизнесменът Илхан Емин дари на многопрофилната болница доктор Атанас Дафовски в Кърджали носилки, инвалидни колички, подвижни стойки за системи, маси за храна, табли, подноси и легла. Всичко това е на стойност около 20 000 лева. Причината да направи този жест на болницата и гражданите, които се лекуват тук, е, че самият той, посещавайки свой близък преди време, е забелязал остарелите уреди. Директорът на болницата оцени и благодари за направеното дарение. Искам да ви кажа, че това са изключително скъпи позиции, защото сега може да ви се види странно, но да кажем най-обикновеното болнично легло, в което няма никакви екстри, просто една пружина и две табли, струва над 1100 лева. Болничните легла са от порядъка от 1100 до 12 000 лева. Така че да не си представяме, че това са някакви кревати, някакви колички. Става въпрос за скъпи изделия. Дарението ще бъде използвано в тежките болнични звена, където старите ще отстъпят място на новите уреди.